Какъв е то живот? По цял ден тик-ток пак седиш. Вземи да се спри, вземи се стегни. Какъв е то живот? По цял ден тик-ток пак седиш. Вземи да се спри, вземи се стегни. Прибирам се вкъщи, жена ми се мръщи. Алелелелелелеле. Нито готи, нито чисти. Алелелелелелеле. Прибирам се вкъщи, жена ми се мръщи. Алелелелелелеле. Нито готи, нито чисти. Алелелелелелеле. Какъв е то живот? По цял ден тик-ток пак седиш. Вземи да се спри, вземи се стегни. Какъв е то живот? По цял ден тик-ток пак седиш. Вземи да се спри, вземи се стегни. Прибирам се вкъщи, жена ми се мръщи. Алелелелелелеле. Нито готи, нито чисти. Алелелелелелеле. Прибирам се вкъщи, жена ми се мръщи. Алелелелелелеле. Нито готи, нито чисти. Алелелелелелеле. Него си нон-стоп, алелелелелелеле. Ах, този тик-ток, него си нон-стоп, алелелелелелеле. Ах, този тик-ток.